Здравейте хора, тук играем Clash Royale малко. Ще играем Clan Battle. Да, дигнахме 8 арена, малко куп изпаднахме, бяхме 2379. Тук имаме Inferno Dragon, тук събираме за елитите 9. Нямаме друга легендарна, освен Inferno Dragon на втори левел. Така, сега да видим колко човека сме. Двама, да пратим Clan Battle. Да видим дали някой ще приеме. Той играе ли се? Не. Да видим дали ще приеме. Или да видим той играе ли. Играе ли си битка? Не. Защо не ни приема? Ние сме само аз съм в клана. Хора, може да влезнете бързо. Имаме 2 места в клана, можете да влезнете и да играем някоя битка. Да играем една битка. Всъщност ще имаме едно ревю, в което ще ви покажа моят спинър. Може да ви покажа някои други неща. Но да. Ще видим. Всъщност да знаете, че ще има и клип на Clash Royale карти, които ги отваряме. Може би днес, може би утре, а може би по-други ден, защото ще съм на почивка и може да не мога да ви снимам клип. Така той е слабак. Да му пуснем и елитки. Той нищо не ни направи, по принцип. Той не ни пипне и от колите. Добре, така. Сега ще си пуснем един Silver Chest. Да си отворим Crown Chest. Да ни се падне легендарна. И това е беше Торнадо. Много от клана ми искат Hawk Rider. Всеки Hawk Rider. За какво го ползвате толкова Hawk Rider? Пишете долу в коментарите дали вие го ползвате този Hawk Rider. Този е 10 левел. Не. Не. Най-омразната ми карта. Принцес. Не, защо по бойлера? Аз му викам бойлер. Не знам защо му викам бойлер. Хора, ако се чува този звук, някакво такова, да знаете, това е спинъра ми. При мен върткам си го. Сигурно днес или утре. Сега да знаете, ще го кача този клип и ще направя един клип, който ще има ревю за спинъра ми и ще ви се покажа. Все пак ще ви се покажа. Много ми писаха защо не се показваш, защо такова, защо онакова. Хора, снимам на телефон, не снимам на компютър, няма как да ви се покажа. И сега ще ви се покажа. Сега ще ви се покажа, като правя ревю на спинъра ми. И да, ще ви се покажа. Той има Ice Wizard и принцеса си, имам само Inferno Dragon. Гадост. Но вижте колко малко му е кулата. На колко малко му е кулата само. Вижте, той ползва принц. Лад. И му е 4 левел. И да лок има, да. 330 ми е кулата. 470. Ще му пуснем барбериан и на майнера. За да му го убият, той да не ни вземе кулата. Ще пуснем един Ice Spirit. За да... Ice Spirit не му мине. Айде. Така, един удар от един барбериан. И му взехме кулата. Сега трябва да му бием Ice Wizard, защото той ще ни нанесе демидж Ice Wizard. И лава хаунт има. Стига де. Inferno Dragon. Ще му пуснем една скелетна армия, която да му убие нещо, ако може. Така трябва. Нищо не можахме да направим тук. Нищо. И принцеса ни пусна. Тук
малко гадно. Доста легендарни в един дек. Ще му видим дека после. Така, трябва да му убием боулера. Така, едни барбериани. Така, трябва да пуснем Dark Prince, за да ни бие по кулата майнера. Да ни нанесе много демидж. Оттам Inferno Dragon ще нанесе някакъв демидж. Тук ще пуснем и Elite Барбериани, и Скелетон Арми, и Зап. Така. Хора, пишете ми някакви привейт сървъри, ако искате да им правя клипове в привейт сървъри. Може, ще си изтегля. Пишете долу в коментарите всъщност дали искате да снимам на Слинконг. Както решите вие, просто аз ви питам. Казвам ви да пишете долу в коментарите. От тук имаме малко гадно нещо. 2 боулера, 3 принцеси. Тук ще ни бият колата. И... да, биха ни хора. Но нищо, може да паднем седма, се дигнеме. Всъщност от Legendary имах Legendary чест. От Free чест ми е първата бройка за Inferno Dragon. Другата ми е от Legendary честа. Ето го румбата. Ето Промастър, румбата. Може да влезем да потърсим някой къстъм. Да видим тук някой. Тук фул всички. Да намерим някой друг. Пишете по една буква и те така ще ви излизат доста. Привейт сървъри. Опет, тук има един с едно свободно. Фул. Добре, ще си намерим друг. Да пишем. Така да намерим друг. Най-додолу са тези без паролата. Хора, ако правите турнамент, къстъм, ако правите къстъм, по-добре си го правете. Тук ни пращат Friendly Battle, да играем. Да видим. На 5 арена. Вау. Праща приятел 5 арена на 8 арена. И какво мисля, че ще ни направи Скелетон Арми и Minion Horde? Той всъщност се изхъби. Тя всъщност се изхъби. Minion Horde. Принц. Дано няма зап. Няма. Кажете, че няма. Хора, като приключиме тази битка, ще спирам клипът. Така, вижте Inferno Dragon как бие там, по кулата. Тук ни пускаха мини пека. Там Inferno Dragon буха, както вика брат ми, буха. Всъщност ще има и клипове с брат ми. На Clash Royale, на Minecraft. Всъщност ще ви пускам и клипчета на Clash of Clans, които аз ще правя. В Night Village съм, 4-ти Таунхал. Да, слаб съм, играл 2-3 седмици някъде. Не съм се развил много. Пишете долу в коментарите вие дали искате на Clash of Clans, Clash Royale и други игри. Така, сега Inferno Dragon тръгна. Но мини пека, нищо я убиеме. Така Inferno Dragon там буха. Буха Inferno Dragon е. Така Wizard ще вземе кулата. Не можа, на 3 остана. И сега остава да я вземем с зъб и бум! 3 краун, motherfucker! Така. И... да. Така.
Тук има двама, дето играят. На мен не ми приеха. Щом не иска да ми приемат, да не ми приемат. Така, не искам да си купувам голд, защото да си харча джемовете безсмислено е. Хора, ще спирам клипа и след това видео ще има ревю на моят спинър. Бай-бай! Аре бе!